Пуснем сега твоята. Ще не тръгаш. Аз пак обърках копчето, нали наобратно. Изключих камерата. Това е отгоре. Нали сега ми се обърна. Не мога фана. Ти как я беше сложил обратно? Не. Тук като гледам на тебе, защото там на моето е с... имам дистанционно. Разбира. Чай сега да го само пускаме. Дай. Извибира. Ти си.